Здравейте, приятели! Първо, малко е непривичен за мен този формат. За първ път ми се налага да се представям творчество и в музикалната сфера. Така че първо искам да се обърна към уважаемото ръководство на община Стара Загора, уважаемото ръководство на опера Стара Загора в лицето на Огнян Драганов, директор на операта, уважаемия господин Любомир Кутин, организатор на фестивала ФОПИ, фестивал на оперното и балетното изкуство, и уважаеми приятели, съмишленици, почитатели на моите творчески търсения. И като казвам съмишленици, на първо място искам да благодаря на моето семейство, което можа да изтърпи всичките ми начинания през тези дълги години. Подкрепата, която съм получавал, морална и всякаква. Сега, тук съм поканил Михаил Косев, колега художник, който смятам за доен на групата на старозагорски художници, Асен Загоров, оператор, режисьор, компютърен дизайнер и съавтор на моите клипове, които тая година направихме, последните клипове. Веселин Калчев, един талантлив човек, с който имах щастието да се запозная преди доста години и който бих могъл да кажа, че само с поглед разбира какво трябва да правим, когато с негова помощ създадох моите песни и можах да ги запиша в студио. За перфектната му работа и за неговия много висок професионализъм. Така също и да благодаря и на Стоян Стратиев, с който правихме първите клипове на времето, от който от тях ще бъде показан един клип, който направих 2018 година с него на песента за винаги. Така също благодаря и на госпожа Силвия Томова, ръководител на балета на Старозагорската опера, на нейната съпричастност и на това, че можа да осигури балерината Анелия Димитрова, тъй като тя е много заета, имаха много премиери и неща, за да може да създадем клипа "Огнени сърца", който ще видите. И преди да дам думата на Михаил Косев, искам да споделя някои неща. Как стана всичко до тук? В последните години имах много благоприятно, благотворно, как да кажа, това, че се запознах с господин Драганов, даде тласък на едни много нови идеи. Никой не беше правил мащабни изложби в фоайето тук на общината, но за всичко това беше виновна уважаемата незабравима Мария Клинчева, която, съжалявам, че не е между нас, която ме свърза с Драганов, която беше инициатор на тази идея аз тук да направя две мащабни изложби, тъй като имах големи по мащаб картини, които нямаше къде да изложа, а тук се дойдоха на идеалното място. Аз имам пиетет към тая сграда, тъй като още от дете съм играл докато я строите. Тук майка ми работеше в Окръжния съвет, беше протоколистка. Моето детство мина основно тук в този терен. Имам незабравими спомени от откриване на изложбата. Първата извън столична на опера. Незабравими спомени от тази сграда, когато я откриваха, как стана всичко. Ние бяхме деца, учихме в първо основно училище и участвахме точно в това мероприятие, което беше с откриване на официален концерт. Помня, че също така и Лилия Иванова беше в началото на откриване на тази опера с Личо Стонса, а пък аз бях 7-ми клас, обичах Джими Хендрикс и Личо Стонса за мен беше кумир, това никога няма да ги забравя. Има много топли спомени от тази сграда. Аз около 2007-2008 година, 2008 правих голема изложба и тази голямата картина "Сияче" подарих на операта. Дарение направих и тя се дойде на мястото в тази сграда. Друго. Впоследствие дойде и тая идея, когато правих 18 и 19 година изложбите. Не ми харесваше
тези пана как бяха нацапани на едни оранжево-цветни петна, дойде ми идеята да ги направим с едни увеличени мои рисунки с винил. И това се оказа една добра идея, така че операта в този свет, в това фое, да посрещне 100 годишната, която е година. Сега бих могъл да спомена друго, че любовта ми към различните изкуства, тя не е самоцел. Моята баба свиреше на китара в Зоя, аз на нейната китара съм се учил да свиря. Майка ми беше художничка, една от най-добрите ученички на тогавашния доен на групата Караджов, Никола Караджов, Димитър Караджов. И той ми е бил също си учител на първите скици, които му давах и консултации, които съм правил при него. Дядо ми знаеше около 300 народни песни и преди 9 са ги записали в радио Стара Загора. Баща ми беше архитект. Имах голяма любов към книгите. Майка ми ме научи да чета на 4 години и половина. Оттам дойде любовта към книгите. От многото четене след това може би стана така, че аз почнах да се занимавам с писане на книги, с поезия и сета и прочее. После така стана, че в гимназията се събрахме с колегите Нетко Итинов, Владимир Чукич, много известни български художници впоследствие. С тях направихме една малка рок група. После свирихме в радиозавода в Търново, там направихме изложба, там написах и първия си текст за местния вестник. След това тук младите художници, когато се върнах в Стара Загора, имаха една изложба "Босо куче чука на вратата". Оттам написах и този материал, който излезе и беше много поощрен от критика Георгианя в днесния вестник Септември. Така че после аз написах пък една песен по текста на "Босо куче". Когато започнах да уча дъщеря ми да свири на китара, разбрах, че мога да пиша песни. Първите 2 песни, които написах, бяха за "Босото куче" и "По тихия полетен дъжд" по текст на Николай Лилев. Така че сега дойде момента, в който да дам думата на Михаил Косев, той да ви разкаже малко нещата, той ме е познал от юношеските ми години. И дойде момента, в който на тая среща ще мога да покажа няколко клипа, основно, които са, те са 5 клипа, които са направени тази година. Това, което виждате на стената, това е един сборен клип от моя изяви като художник за фон на нашия разговор. След това ще казвам по няколко думи за всеки клип. И така. Надявам се, че ще бъде приятно за всички, тъй като в един свят, в който има войни, които само любовта би могла да победи, а не любовта към силата, а силата на любовта би могла да преобърне нещата. А изкуството основно е свързано с тая сила, така че моите крехки рамена на художник биха могли по този начин да дадат някакъв тласък на нещо, с което да се спомняме с добро и с усмивка. Благодаря ви, че сте чули. Давам думата на Михаил Косев. Добре дошли на всички. Много се радвам, защото виждам прекалено много приятели, познати. Добре дошли на тази вечер. Аз ще се помъча по някакъв кратък начин да ви разкажа нещо за Вальо Дончевски. Ние с него се познаваме от, може би, от 50 години. Това са началото на 50-те години. Аз тъкмо бях завършил с летящ старт института и, тъй като съм завършил графика, на мен ми беше необходима печатарска машина. Карл Краузе. Но те не се продаваха и няма да забравя един асистент, като ме изпращаше, дойде, потъпа ме по рамото и каза: знам, че първото нещо, с което ще се сблъскаш, е липсата на машина, където да печаташ графиките. Ето ти един пакет чертежи, да си ги направиш. Защо ви казвам това? Защото тази печатна машина не запозна с Вальо Дончевски. Те бяха с Стеф Кобаев, още ученици в художествената гимназия, и търсещия дух на младия човек, който пращи от енергия, иска да експериментира, да опита, а
Моята машина беше първата в града. Сега са някъде около 4-5, вероятно, но тогава нямаше никой с такава машина. И Валю и Стевко идваха да печатат при мен. Може ли да печатаме? Готово, идвайте, експеримент. Каквото знаех, им показвах и се радвах на този млад търсещ дух. Творчеството, господа, е нещо невероятно. Това е една неизбродна вода. Много хора казват, ами толкова поколения творци са минали, има ли нещо повече да се направи? Има, разбира се. Всеки творец сам по себе си е една нова вселена, една нова индивидуалност. И аз виждах в тях голям заряд, както и не се излъгах. Така. И на дневен ред ще дойде и аз да благодаря на организаторите на тази мила среща и на господин Драганов, защото откакто той е директор на тази опера, операта премина на едно съвършено друго качествено ниво. Аз не съм далеч от това изкуство, тъй като съм раждан в горния ъгъл. С брат ми сме раждани в там имаше една червена къща и майка ни наводеше непрекъснато на опера и театър. Тъй, че аз съм изкушен много от това изкуство. Бях голям приятел с господин Кутин, с Мария Клинчева и така нататък. На дневен ред идва да се спомня за преподавателите, които са ни преподавали. Това бяха едни млади, ентусиазирани хора, които залагаха на нас, възпитаваха в духа на изкуството и в духа на добродетелите, които един творец трябва да притежава. Те ни казваха, сега като завършите да не вземете да станете печелбари, първо работете, създайте си име, името ви ще работи за вас. И никога няма да забравя един от най-запомнящи се преподаватели, Янаки Манасиев, който беше голям творец, за жалост не е между живите, голям творец и голям мъдрец. Той казваше, две максими съм запомнял от него. Помогнете на талантливите, бездарниците сами ще се оправят. И другата беше, творецът започва да става творец едва когато престане да мисли за изразните средства. Ето го нашият пример. Човек рисува, прави графика, прави живопис, пише книги, пише стихове, пише музика, изпълнява ги. Значи това пълно покрива тези крилати фрази, които аз никога няма да забравя. По принцип, едно изкуство никога не може да идва само. То винаги води под ръката си някакво друго, което помага. Или изразните средства са начинът, по който твореца може да доведе до неговото послание до хората по съответния начин. Тъй като всяко изразно средство има различен характер, различно усещане. И когато човек достигне до там, че може да ползва всички възможни изразни средства, това вече се нарича истински творец. Ами това е на първо време, което мога да ви кажа. Сега, Валю Дончевски, сега да се върнем на неговата личност,
Валю Дончевски е един творец с изключително интересни търсения, дразновения и това не е самоцел да твориш нещо. Творецът винаги създава, не копира светът, в който живее, а създава един паралелен свят, който е пречупен през неговото творчество, през неговият поглед, през неговите усещания. Но той винаги, това не е самоцел, вече казах, той винаги дава послание към хората. Никога нищо не се прави самоцелно. Той има някаква задача. Така Валю Дончевски търси, открива и като немалко големи творци, той е като плува, уморява се и почива в едно пристанище, което е наречено народно творчество. Както ще видите малко по-нататък, неговият източник на вдъхновение, имаше един период, излиза от българската черга, която е многоцветна, понякога с противоречащи си цветове. Един цвят с друг просто не вървят, но има един трети, който ги балансира. И почивката в това пристанище му дава сили да продължи нататък. Българската черга, българският костюм са също като многогласното космическо пеене на българските гласове. Това е нещо невероятно. Който успее да овладее това, нека да си спомним Глинка, Мусорски, Грик, всички се опират на народната музика, на народното творчество. Така и Валю направи една много успешна разходка в народното творчество и оттам, след кратката почивка, продължи нататък. Благодаря ви. Благодаря и аз. Забравих само да спомена нещо, че Никола Кутин ме заведе при Любо Дионисиева в църква Въведение Богородично. Минавах случайно край църквата, може би не случайно. Влязох там и останах певец на хора около 10 на години. Това беше за мен една много добра школа, много хубава школа, един период от живота ми, който никога няма да забравя. Така че да започнем с представяне на клиповете. Подбрал съм 5 клипа, които да покажем. Първият клип, да кажа няколко думи за него. Това е първата ни сериозна работа с Асен Загоров, където бях много приятно изненадан от всичко как се разви. Хареса ме много крайния резултат. Пратих го на всички приятели, които имам в Viber и веднага получих отговор на Огнян Драганов с покана за участие в хобби, тъй като съм художник, който пее. Пък тук участват артисти, които рисуват и така нататък и така нататък. Значи той е причината тая среща сега да я бъде тук. Той го хареса много и в момента първият клип, който ще бъде показан, това е песента, която е песен на Веселин Калчев, но така става на времето, като правихме песни. Той ми каза, имам една моя песен, обаче няма кой да я изпее, няма кой да я напише текст. Това нещо страшно ме амбицира тогава. И тази песен е записана преди 10 години, обаче преди повече от 10 години. Но сега я направихме един видео вариант, който аз съм много доволен от този резултат. Бих могъл да му дам да сподели няколко думи най-общо от нашата съвместна работа. Здравейте! Аз нямам толкова да добавя, но познавам Валя отдавна и винаги, когато ми се обажда за някаква композиция или аранжимент, само помагам, доколкото мога. Те реално неговите песни са близки такива
като усещане до всеки човек, така че са лесни за разбиране. Окей. Това е достатъчно. Сен Загоров. Кой ме запозна с този човек? За първи път от 30 и колко години се занимавам с това. Се сблъсквам с генератор на идеи. През 5 минути имам идея. Един клип можехме да го направим по 100 различни начина. Това искам да кажа. Кой ме запозна с теб? Трудно се издържа с мен и нещо така напорис съм, обаче поне имаме един резултат, който... И аз искам да добавя нещо, което забравях преди малко. Всички вероятно знаят, че изкуството е най-ревнивата любовница. Така че изкуството не разрешава много разсейване. На всичкото това отгоре, Валю има едно, искам просто да го подчертая, едно прекрасно семейство. Семейство, което му е опора, естествено, вероятно са претърпяли много щети, тъй като да се съпруга на художник, това е изключително трудна работа. Но аз съм възхитен от неговото семейство и искам специално да го поздравя. Благодаря. Така че да почнем с първия клип. Само към теб, градена си в мене, в душата ми.
Благодаря. Следващия клип се казва Огнени сърца. Първоначално песента на времето беше писана беше подарена на хората от Тих труд като един реверанс, един химн за тях. Впоследствие сега я преработихме, добавих нови куплети, за да стане в този вариант, в който ще бъде показана. Друго бих могъл да кажа, че трудно реализирах. Както казах, трябваше в най-големите жеги да ходя да търся терени работи. Анелия Димитрова беше страшно ангажирана с репетиции, с премиери. Веднъж беше и болна. Проточи се месец и половина, но накрая беше реализиран. Ние пак сме тук, макар да сме тъй слаби. Света голям крепи се, дори на малките треви. Даже мравките сега еднакво са значими тук. В най-тежки времена спасили са от глад света. Дошли сме някога, ще бъдем и до края. На всеки ще докажем волята си за живот. Да, също има сила и любов. Да, също има огнени сърца. Да, също има и стремеж и болка. Нас също има и прошка и вяра. Изгрява слънцето, събужда се светът и ритъм за живот събира ни в едно. Събира ни в едно сърце голямо общо. Даряваща живот, любов велика бяла. Нас също има сила и любов. Нас също има огнени сърца. Нас също има и стремеж и болка. В нас също има и прошка и вяра. Богати сме сега на мъка и на радост, на горест и на нежност и славна сила на духа. Нас също има сила и любов. Нас също има огнени сърца. Нас също има и стремеж и болка. Нас също има и прошка и вяра. Проба. Сега ще бъде показан клипът, който правихме 2018 година с Стоян Стратиев. При мен нещата стават спонтанно, така че един неделен ден, когато и Зет ме беше тук, той е музикант също, можахме да се организираме, да го заснемем в едно бутафорно ателие, в което съм временно сега. И смятам, че се получи добре. Стоян се справи отлично с задачата си. Сега този клип, той се казва "Завинаги".
Тази песен е наша, както наша е и нощта. И луна и звезди са изпълнили чашата на радостта от това, че мигът стана вечност. Бяхме голи деца, тичащи по брега, между времето и пространството, уловени ръка за ръка. Солената пяна кипи под краката ни и се пръска във въздуха, разпиляна от вятъра, и ни гледа нощта с топли тъмни очи. Ето идва и утрото, две човешки съдби. Бяхме голи деца, тичащи по брега, между времето и пространството, уловени ръка за ръка. Солената пяна кипи под краката ни и се пръска във въздуха, разпиляна от вятъра, и ни гледа нощта с топли тъмни очи. Ето идва и утрото, две човешки съдби. Следващия клип се казва "Кой си ти?", тъй като той беше свързан с една голяма мащабна изложба, която бях правил, която щях да правя още не бях направил в София, която реализирах сега, септември месец. Тя беше с работно заглавие "Кой си ти?". Последствие беше сменено заглавието на изложбата "Рефлексии", но този клип участваше с това, че той е правен като хепаник на една громадна рисунка, тъй като участвах в мащабни големи рисунки. И той там вървеше в самата изложба, заедно с това, което е нарисувано по време на клипа. А също така и с идеи мои музикални на бъдещи песни, които съм си наникал на GSM-а, те бяха като съпътстващо изява в тази изложба като вид хепанинг. Така че темата на този клип е свързана с едни неща, които и Гоген не е могъл да си отговори, макар че отишъл на края на света. Кои сме, къде сме и къде отиваме? Откъде идваме и къде отиваме?
Откъде идваш? Къде си? Къде отиваш? Никога няма да знаеш. Никога няма да знаеш. Кой си ти? И последният клип, това е Думи за любов, който също беше импровизиран, направен в ателието с добавени мои лични кадри от Париж, където бях на специализация в Сите Дезар преди 10 години. Така че комбинирахме нещо на живо, спонтанно направено. Камбаните на Нотр-Дам звънят. Гласа им има скрита чудна сила. Уви, не може всеки да е тук, да чуе тонът им минорно възвишен. Аз боде вечер край брега на Сена, на остров малък с чудна катедрала. Завиждат ми луната и звездите, и
изстряват сутрин бавно в шала на реката. Изстряват сутрин бавно в шала на реката. И в мислите си винаги се връщам и няма да забравя тая среща. Приказката нощна как прегръщам с любовни думи цялата вселена. И приказката нощна как прегръщам с любовни думи цялата вселена. Благодаря. Има останали около 15 минути. Предлагам ви да ви измъча с един последен клип, който е експериментален, правен с GSM, жив звук на втория бир на Язмото, зимата, при вятъра, но смятам, че ще е интересно като преживяване, така че ще чуем и него за последно. Canto bene, but it's so
Когато се научи на твърда храна, когато се научи на твърда храна. Хвърли го след това живота, хвърли го об него, за да се научи да лети, за да се научи да лети. Сега каза майка ми, тръгвай напред, тръгвай напред, и ми даде торба с дрехи и храна, с дрехи и храна. Подплатени с молитва, подплатени с молитва, аз оставам тук и продължавай. Продължавай, казаха очите й на моята майка. Сега вървя по очи, да ги търся очите й, да ги търся очите й. Трябва да я забравя, трябва да я забравя. Дали очи, които не се виждат, дали очи, които не се виждат, се забравя. Забрави очите и на баща си. Както забрави очите на баща си. На баща си. На баща си. Благодаря за търпението. С това нашето гледане ще приключи. Аз искам, тъй като съм по спонтанните неща, вчера ми дойде една идея. Когато човек е до нещо велико и в нещо велико, като тая опера му идват всякакви неща на ум, искам да ви изпея едно мое Отче наш, по текста на Отче наш на молитвата.
тъй като това нещо, когато бях в църковния хор, много ми се искаше да го реализираме, не можа тогава, но сега ще ви го изпея и с този начин ще приключим. Благодаря на всички за тая среща. Така че, момент. Отче наш, иже си на небесех, да свети се име Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси, так и на земли. Хлеб наш насущни даж нам днес, и остави долги наша, якоже и ми оставляем должником нашим. И не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Благодаря на всички. Thank you.